И здравейте на всички, аз съм Баничка и как сте разбрали, имам нов канал. Линк долу в описанието. Елате и елате го вижте. Вече в него ще качвам клипове. За няма нито един. И giveaway ще го изтегля в този канал. Така че ако вие спечелите, по-добре се абонирате, за да ме следите кога качвам. И да, в този канал вече няма да качвам, в този ще качвам само, нали само в този. И картинката нещо ми се е бъгнала и не мога да си я сложа. И ще се направя нова картинка съвсем скоро. И да, това беше. И да ви кажа, скоро ще имаме и Facebook страница, така че можете и нея да харесате. Но това е друг въпрос, аз още не съм я направил. Така че да, все тая. И да, още един път, линк долу в описанието. Новия ми канал е просто Баничка. И да, да, това беше всичко този клип. Просто исках да ви кажа, че имам нов канал. И да, абонирайте за него и съвсем скоро ще кача там клипче. И може още днеска, може утре, не знам. Но да, чао!